пък да ги виждаме и да ги видим и в женския ни отбор след някоя година. Дано и те завършиха по най-добрия начин девическата си кариера с световна титла. Сега ще наблюдаваме церемонията по награждаване на 5 чифта бухалки при ансамблите, след което надпреварата продължава с финали при индивидуалното на бухалки и лента. Там ще имаме две представителки, Анастасия Калева с бухалки и Магдалена Вълкова с лента, която спечели златен медал малко по-рано през деня на обръч, и след индивидуалната надпревара отново се връщаме към ансамблите, за да наблюдаваме битката на 5 обръча. Бронзовите медали в този финал са за ансамбълът на България: Йоана Мотева, Рая Божилова, Анания Димитрова, Ивайла Велковска и Елена Христова. Сребърните медали са за отбора на Италия. След среброто в многобоя на Европейското първенство, италянките отново се качват на стълбичката, сега на световното първенство, и златен и исторически медал за отбора на Украйна, първи за тази държава на световно първенство въобще в историята на художествената гимнастика при девойките. Нашите момичета виждаме, че ще бъдат наградени от господин Мило Борисов. Собственик на една от компаниите, спонсор на Българската федерация по художествена гимнастика, и съпричастен с успехите на нашите момичета, тъй като без всяка една и финансова помощ тези успехи нямаше да бъдат същите, тъй като знаете, че в момента всичко е толкова така добре развито, че за да си на най-високото стъпало трябва да получаваш всякакъв вид помощ, и за да можеш да бъдеш в крак с световните тенденции, трябва наистина да се работи в много голяма насока във всяко едно естество, не само в спортно-техническа. Точно за това работи и нашата федерация. Втори медал за България в ансамбловата надпревара след титлата в многобоя. Сега имаме и бронзово отличие на бухалки. А сега ще чуем химна на Украйна в чест на световните шампионки на 5 чифта бухалки. Динамично състезание, и тук в коментаторското студио също е много интересно и динамично, защото сега, уважаеми зрители, ще имам нов гост-коментатор, олимпийската ни шампионка от Токио Лаура Трац. С Лаура ще проследим финалите на бухалки и лента в индивидуалната надпревара. Здравей, Лаура! Благодаря, че прие нашата покана и успя да намериш време да дойдеш да изгледаш тези финали с нас. Здравейте от
За мен е чест, че мога да коментирам състезания от такъв ранг, особено тъй като то се провежда в България. И искам да използвам момента да честитя титлите и медалите на нашите девойки.